Аха! Сега снимаме. Това е класната ни стая. Голяма мизерия. Това току-що го вземе по математика. Тук да прави някакви протестантски неща. Да, тя не бия. Тонито, замери сама, спирай се. Тонито се е депресирал много здраво, не знам защо. Минко ми вари за газа. Да. Кристиян седя място. Мария явно приписва домашната по литература, защото ние не са. Нали, Мария? Така. Мирена. Си седи. О, Танчето. Дай, спуща хороскопа! Така, дай, така. Няма да. Сега, имаме. Къде? Везни, къде? Везни. Това не мога нищо. Да влизате в по-добър период, може да се надявате, че всичко, което сте намисли, ще се случи. Ще ви обвинят несправедливо в нещо, но ситуацията бързо ще се изясни. Реваншът от приятелите ще бъде под формата на страхотен купон, на който ще прекарате чудесно, а едно ново познанство може да ви донесе много хубави секс преживявания, ако имате гадже отношенията и с него ще бъдат доста обтегнати, може да се реши сега, че след неделя, познати стрелец. Научете се, уважава. Бисмайк. Така, Илян, това животно се надвеси. Явка, смейната. Махна се. Вече слуша музика. Още не съм почнала да слушам музика, Нака. Моля се, не ме снимай. Добре, няма да снимаме. Се правим, че сме се между си гледа телефона. На нея също е табу. Ивчо си гледа телефона. Илян чете. Той чете. Никол, са Рошев, майнуса Явка. Ники те чат, само да рече. Така. Това е Никола. Той има имен ден. Да, той е успетъл. Давай, Ники. Той от тия гейчата, металистите. Ей, сега ще щупа главата. Брат, снимай, как го пия. Не, сгъват. Дами и господа, какво днес се случва? О да, мощни чукове в ребрата на Минко. И сега главата му е забита в стената. Сега в чина 3 пъти 4. О да! Ето го! Дявол! Отпути кръв! Ванчо! Вижте му ехидната рогатна усмивчица. Произлиза от Ивани Цук. Витака е такава, какво е с него? Чакай! Да. Снопа! Чай се отдълчавам. Никола не се чувства добре. Майнуса! Дамян? Добре. Майнуса! Никола не се чувства добре, така? Ти ме лъжаш? Пято ме, аз съм Ванчо. Мой не след това Ванчо. Той е Ванчо. Да надникнем. Даяна? Дай да снимаме. Училище. Здравейте, уша. Какво става? Малко супер. Собственичката на камерата. Ah.
Ябка! Сними е лапка. Запали си пранята. Ето го доказателство! Те са вече на... Лезли, брат! Лезли! Всяко прави им бърз секс. Тони бомбони! Тони макарони! Не, не дей са. Здравей! А това? Държа да отбележа, ще държава, нали, къде не уча. Ма не това. Ето на те такива курвелоци. Ето, нов герой, нов герой. Ваня! Трябва да измисля нов происход. Щилянка, този. Рало, фърли ключек моето момче. Дай! Ай, сега една пилка, стоя пък на екскурзия, тъй го това работа. Кажи, баба, я съм смея. Една пека, ай тя първа чека. Абе, то нас футболиста, бе. Абе! Металмен! Беше, духовни ричари, селите се в мене. Това е Сърди Радко. Сърди Радко. Радко пират. Животни! Това е изнасилване. Ми так мръдни, бе! Митьо! Май не може. Госпожо, нещо против да снимам за клипа ни? Да. Дами и господа! Виждане! Се приключва.